понеже продължават доста въпроси, за което се радвам, между другото, свързани с темата карнивор. Значи много кратко видео ще направя, което ще е само като така бърз отговор към част от въпросите, свързани с растителната храна. На въпросът дали можем да ползваме растителна храна, да, по принцип може, защото реално карнивор не е 100% само животински продукти, то е около 80% животински продукти, 20% някакви други неща. Но тези някакви други неща човек пак трябва хубаво да обмисли доколко си заслужава да бъдат ползвани, защото ще ви го кажа така, значи причината, поради която аз лично, нали, всеки сам си избира, но аз лично не искам да ползвам растителна храна, защото в нея, освен нутриентите, нали, за които всички говорят от типа на витамини, минерали, има и антинутриенти, за които обаче никой нищо не ви казва. Тези антинутриенти обикновено са нещата, които водят до автоимунни заболявания. Защото, ако се върнем на автоимунните заболявания, без значение за кое автоимунно заболяване става дума, нито едно от тях не се причинява от консумация на месо. 100% от тях са от консумация на растителна храна. И това е заради фитозащитата, която растенията имат, което са фитотоксини, които те използват срещу евентуалните, в случая да не го кажем нападатели, но да кажем консуматори на растителна храна, които всъщност биха ги изяли. Като почнем от различните степени на горчивина, отрова и така нататък, която част от растенията използват, за да могат да се защитят. Нали, малко ако го помислите, едно животно може да избяга, птицата ще излети, рибата ще отплува, обаче растението по какъв начин може да се защити, за да бъде изядено. Единствено чрез фитотоксини. И сега, понеже единият от въпросите, защо го намесвам това нещо, беше свързан с бъбречните кризи при консумацията на месо. Значи, единият от вариантите, защото по принцип те са два варианта, но единият от вариантите е свързан с бъбречните кризи. И сега пак да дойдем на темата за камъните в бъбреците, които се причиняват основно от оксалатите, които се намират в много здравословните зеленчуци от рода на кръстоцветните, които са спанак, броколи, ругула или рукола, както я казваме, нали, на български, и въобще целият този род кейл, нали, къдравото зеле, което е много полезно, където хората си правят смутита от него и така нататък, карфиоли разни и прочие. Това са точно нещата, които на вас ви трупат оксалати в бъбреците и правят едни хубави камъни. И когато някой ден се появи някаква Светлана, която ви говори за карнивор, която ви говори за ядене на месо и прочие, и някой мине на този режим, започва оксалатно изчистване в един момент. Тоест, когато спреш да приемаш оксалати, след някакъв период от време самото ти тяло започва да изхвърля тези, които са в тялото ти и да се самоочиства от тях. И едното от нещата, които се случва, когато вече имаш натрупани в бъбреците оксалати, които са ти направили камъни, е точно това изхвърляне. И бъбречните кризи, които могат да се получат в такъв период, това е заради опита на тялото да се освободи от оксалатите. И без карнивор, и без месо, рано или късно, човек, когато ги има тия оксалатни камъни, той ще стигне до бъбречните кризи. Просто в случая това става по-бързо. Аз, примерно, имах оксалатно изчистване тук, шията, в продължение на 10 дни, докато ми излезнат всички кристали навънка. Общо взето беше един адски сърбеж. Но това е по повод на оксалатите и на много полезните смутита, които хората си правят и после бягат с бъбречни кризи в болницата, така след едно определено време. Така, сега да се върнем и на още едно нещо. Примерно, понеже тук по повод на една моя позната приятелка от Варна, която преди малко даже говорих с нея по тая тема, затова сега и в момента ви правя видеото. Тя наскоро откриха възел на щитовидната железа. Т.е. той не е отскоро, отскоро се оказа, че всъщност се оголемява този възел. И аз се питам съответно как се храниш. Хапвам се всичко, и месо, и ям, и салатки. Викам, какви салатки? С зели, с моркови, нали, всеки ден и така нататък. И сега какво се оказва? Идваме пак до много полезните зелеви култури, които ви ги споменах преди малко, свързани с оксалатите. Значи другото нещо, когато говорим не за бъбреците, а говорим за щитовидната железа, това са гойтригените, които се намират вътре в кръстоцветните култури. Гойтригените са едни такива много симпатични антинутриенти, защото всички ви говорят за витамини, за нутриентите. Питайте ги за антинутриентите. Всяко растение съдържа минимум десетки, някои са със стотици. И всички те работят срещу вас, а не за вас.
Те блокират всякакви процеси, реално погледнато в тялото ви. Та точно това нещо се получава в случая с щитовидната жлеза на жените, които, знаете, че горе-долу всяка трета жена има проблем с щитовидната жлеза, защото не може да усвоява йод. А не може да усвоява йод, защото гоитрогените го възпрепятстват този процес. И къде се съдържат гоитрогените? В много здравословните. Спанак, рукола, броколи, къдраво зеле, карфиол и подобни. Така, другото, което, нали, тя ми каза моркови настъргани, нали, постоянно, защото, нали, заради витамин А-то. Хубаво е да се знае, че витамин А-то ние не го приемаме като витамин А от морковите, а ние приемаме всъщност от там ретинол, което е като пред формата на витамин А. В смисъл, хапваме си морковчето. Това морковче е всъщност с ретинол, който ние в нашия организъм при самия метаболизъм го превръщаме в витамин А. Сега, как го превръщаме в витамин А? Искате ли да ви кажа кои са основните неща, които участват там? Това са Т3 и Т4, хормоните на щитовидната жлеза. Толкова по въпроса. Много бързо исках просто да ви ги нахвърлям нещата, като един много хубав пример защо Светлана не иска да яде зеленчуци. Няма да говорим за глутена, няма да говорим за различните видове лектини, които са много видове, не са само глутена, нали, в случая. И всъщност някой ден ще поговорим за тия неща. Но това е причината защо, когато човек е на карнивор, значи тук не става дума просто за въглехидрати или просто за, как да кажа, някаква сектантска насоченост към това да изядем горките животни. Не става дума за това. Става дума за информация и осъзнат избор за собственото здраве. Когато разбираш процесите, които се случват в тебе, в много отношения ти можеш по някакъв начин да вземеш отношение в тях. Поне със собствен избор как да си подпомогнеш тялото. Не вярвайки в някакви неща със слънчеви такива розови очила, нали? Света е много красив, не бива да убиваме животни. Не, напротив, ние се храним с животни, защото ние сме създадени. Ние сме създадени, това, което е в нас, това са протеини и мазнини. И ние се храним с протеини и мазнини. Бъбреците ни, които уж страдали от тая диета, те също са протеини и мазнини. Хубав ден!